Днес ще отварям Funko Pop, който не е само фигурка, а е цяла сцена. Причината да харесвам серията Moments от Funko е това, че те не разчитат само на героя, разчитат на момента, който пресъздава. Да направим един бърз поглед върху кутията, преди да преминем към отварянето. На гърба може да видим момента, който пресъздава фигурката. Още преди да я отворя от кутията се вижда, че това няма нищо общо с стандартен Funko Pop. Нека да я отворим. Мега яка е. Тук имаме основа, композиция и движение, което изглежда като кадър от филм. Ant-Man не стои статично, позата му създава усещане за екшън. Все едно сцената е замръзнала във времето. Фигурката изглежда добре от всички страни, което е важно за витринно излагане. Честно, това е един от тези Funko Pop-ове, които дигат нивото на цялата ми колекция. За феновете на Marvel това е задължителен Funko Pop към колекцията им. Средната цена на този Funko Pop е $50. Ето и как изглежда фигурката отблизо. Супер як детайл е малкия Ant-Man. Като се трансформира блести. Пиши в коментари кой е твой любим герой и кой Funko Pop да отворя следващ.